Здравейте хора, днеска играеме малко втори епизод на Ламбок в Майнкрафт. Продължаваме. Ето тук копаеме. Трябва ми кирка. О, хора, чест! Стойте да събираме малко цветчета. Охо, много цветя. За какво сами не знам, ама... О, тия тук боровинки са пораснали. Ще засадим още малко. Не! Така. Ох. Много буде това и не ми хареса и с малко ще го набия. И сега чупиме тук честа да можем... Ще си намаля малко аудиото на играта. Стойте. Кокошко. Ето ви чуха. Провиши. Да не се чува толкова силно. Пак често. Морковчета. Картофки. Картошка. Тук да как ги слагам. Тук много и този чест. Едно цвете ще тук без диск. Нищо. Засаждаме го пак. Днеска ще е по-кратък видеоклипа, защото съм избрата четни и чисто имам да играя Майнкрафт и ще е по-кратък. Трябва бей и чекам 10-15 минути. И така, тук си фармиме. Крава. Копаме си, ще се включи когато събера малко ресурси. Насъбрах малко ресурси, малко честове. И така. Насъбрахме дърво, много дърво. Цветя има много, не знам за какво са ми цветя. Не знам какво ще правя с толкова неща. Ще похвърля малко от тях, защото не ми трябват. Това ми трябва, това. Готово. О, но ме чеше носа. Шакита. Много мразим животните в Ламбок. Изпълват се и ми хареса да копая. Пак ли цветя? Окей, давай. Продължавам си копая.
Ей. Да, най-тъпото в Майнкрафт е да копаеш. Копая. И си копая. И си копая. И си копая и не копава. Колко още трябва да копая да стигна до другата ера. Каменната не знам. Ама дано не е много, защото не ми занимава да копая много. О, ес бе! Каменната ера, ес. Веднага с злато. Как ще го изкопая, като нямам... Знам, че не е много хубаво да такова. Да правя толкова далече такова. Но в принцип е хубаво, защото има нещо крипари. Идваш на тука и си сейф. Нали? Малко глина. Така. Продължаваме, трябва да пренасям всички честове тук. Няма да ни хареса. Така. Ще ми ще оставам тук. Гледай с какво чупа желязото. С цвет. Давай, ако щупиш. Трябва да се хлипа. Продължавам. Много спирам, защото трябва да си лягам. И утре ще има клип. Не знам как ще... Вече сме каменната фаза. Да носиш шупи още нещо. Не, ти се базикаш.
Стига пука, бе! Не. Стига, бе! Тука пука с някаква тръба. Тихо. Що? И... Ого, нали камена тера, бе, какви с този дърт тука. След 4 минути спирам клип. Че то малко нахалник. Ще го набия след малко. И аз теб. Чили. Като си бягам. Ще ми искаш. Четири минути минаха. Ще минат ще ме пе. Днешният клип не е много хубав, защото имам един нахалник, къде нахал ще малко да ме удари, бе. Ама нищо. Още малко ще види какво ще се случи с него. Лези се след малко, че виж. Ага. Не. Мокни, бе. Мокни, бе. Защо искам да те пребивам? Ти нахални. Не са след малко. Да. Седи мирам, бе, пъпеш. Играеш си. Искаш да ти набие една песница да спреш да играеш? Не ме интересува. Аз поне че знам, че съм те набил. Престани, бе, нахалник. Нека ти е. Как се фарли? Ага. Спри, бе, посерко. Тихо малко, че ме дразниш. Хора, много е дразниш. Подарявам братовчет. 20 стотинки. Подарявам те. На кой? На хората. Защото си нахалник. Много пък не иска. Че имам. Че происка. Ще происка. Да. Не си спори. Поиска. Моля мутна. Смешник ли ми каза? Не. Мисля, че вижте малко смешник и смешко и... Ще са. Сега ще видиш. Сега... Брой. 5, 2, 3 минути. 3, 4, 5. 1, 2, 3,
4. Вижте ли как се гони? 5, 6. Вижте ли как избяга веднага? Бягай бе, пупешчо! Ох, как ме дразни това малкото. Как ме дразни това малко. Ти след малко какъв бой ще изяде. Такъв никога не е ял. Как ме дразни. Как се преби. Ужас. Посерко. Моли да го набия. Мога. Падни, падни. Преби се ревно. Браво. Защото си за браво. Защото си за браво. Защото така? Едва няма умнико. Моля те набия. Браво. Евала, евала. Що ми се ви? Чао, хора.